6-1. А на 13 юни 1973 година врачани печелят с 5-2. Антуан Пларуан, какъв гол само! Става въпрос, че този матч може да стане най-резултатния и това се случва точно в този момент. Антуан Пларуан отново от много сериозна дистанция по подобие на головете на Емануел Уме към жълто-черните в днешния двубой. Гледаме отново повторението първоначално. Антуан Пларуан бе с гръб към топката. Вижте, сега той се завъртя и с неудобния си десен крак, забележете. Абсолютно никакъв шанс за Федерико Бариос. Какъв матч само, без абсолютно никакво съмнение. Една от класиките на сезона.